Матурата по литература в таблици за 11 и 12 клас е издание за зрелостници съвместимо с учебната програма за 2019-2020 година, създадено за да улесни подготовката за зрелостния изпит по литература, в което всеки зрелостник ще има възможност синтезирано да разгледа всеки от авторите и тяхното творчество в таблици с епохата литературния период най-важното за което говорят, най-важното в начин на наговорене и най-важното което казват. А също и всяко произведение с неговия жанр, за какво говори творбата, какви са фигурите, тропите и познанията. Като изданието е устроено така, че да помогне на учениците да запомнят лесно литературните факти, да извършват успешни анализи и обобщения, да се подготвят целенасочено и да създават собствен аргументативен текст. Матурата по литература в таблици за 11-12 клас е една чудесна възможност за всички ученици да се подготвят с лекота за зрелостния изпит и да постигнат заслужен успех на него.